Здравейте и ето, че дойде времето, в което Sony обявява безплатните си игри за PlayStation Plus абонамента и игрите за месец декември 2025, които винаги излизат първия вторник от месеца. Този път са 5 на брой. Аз съм Тецо Буши и е време да разгледаме кои са игрите. Първата игра е Lego и то не коя да е, а Horizon Adventure. И тук се появява Eloy с преразказ от основната игра Horizon Zero Dawn. Играта е много забавна и приятна, особено за мълчуганите, с интересна апгрейд система и разбира се, както всяка Lego игра, тук можеш да персонализираш облика си, да разрушаваш и изграждаш всичко. Самата игра можеш да играеш както сам, така и кооперативно с приятели, с много интересни пазили и бос битки. Историята на играта е около 7 часа, а само 12 часа са нужни за платиненият трофей. Следващата е от страшните, The Outlast Trials. Тя е психологически ужас и най-интересното е с нова опция за кооперативна игра, в която се събуждаш с приятеля с града пълна с ужаси и заедно се опитвате да се измъкнете, докато се криете, търсите материали или бързате към изхода пред вас. Там ще ви преследват, за да ви убият. Играта има 12-часова кампания и около 55 часа за платинения трофей. Винаги може да се пробваш и сам да се измъкнеш от ужаса. Средно ревютата от хората са 75 от 100. От любимите игри с зомбита идва First Person шутера Killing Floor 3, в който има 6 различни специалиста с определени оръжия и джаджи. Затова персонализирай снаряженията си, екипирай си и отивай да убиваш зомбита, защото е пълен хаос от прииждащите вълни след вълни от биоинженерни създания, познати като Зи. Играта е само на 5 месеца и можеш както да играеш сам, така и в група до 6 човека онлайн. Историята отнема около 10 часа, а ако си от максималистите, ще ти трябват около 50 часа и много мъртви зомбита. Следващата игра е Synduality Echo of Ada. Играта се развива в бъдещето и е Fighting Extractor Shooter. Историята разказва за отровен дъжд, който унищожава почти цялото човечество, а оцелелите живеят под земята. Играем като драфтър, който се качва на повърхността и събира материали и прави сделки с оцелелите под земята. Можеш да персонализираш оръжията си, да променяш външния вид на робота си и разбира се да внимаваш, защото умреш ли, губиш всичко, което си събрал. Разбира се, има Battle Pass и играта е много подобна на шумялата Ark Raiders, но за разлика от нея, тази е с много по-нисък рейтинг. И не на последно място Neon White. Светкавично бързо приключение за това как убиваш демони в рая. Докато бягаш като паркур, събираш карти, които определят начина ти на игра. В крайна сметка състезаваш се с времето, минавайки пъзели, убивайки демони. Играта е с 97 нива и ще трябват около 20 часа, за да приключиш абсолютно всичко. Ревюто от хората е 88 от 100. Благодаря, че гледахте и до другия път.